Замисляли ли сте се някога какво поддържа младежкия ни вид и усещане от кожата до ставите? Това е един вид енергиен протеин, наречен колаген. Здравейте! Аз съм Еми Шапиро, регистриран диетолог и днес ще ви разкрия тайната за поддържане на младежкото излъчване. Колагенът е нещо като фонтан на младостта на протеините, бидейки основа на нашата кожа, хрущяли, кости, коса и ногти. Той е естественото скеле на нашето тяло. Знаете ли, че всъщност загубата на колаген с възрастта е основната причина за признаците на стареене, включително бръчките и увисването на кожата? Телата ни произвеждат колаген по естествен път до около 20 годишна възраст, а след това производството и стабилността му бавно започват да намаляват. Всъщност, до 40 годишна възраст губим 10 до 20% от колагена си. До 50 годишна възраст почти 50%, а след 50-те години губим още 2% колаген всяка година. Това е значително намаление. В резултат на това телата ни започват да губят еластичност, което може да доведе до множество структурни проблеми, както вътрешно, така външно. Дори и лекото влошаване на състоянието на богатите на колаген сухожилия, които поддържат вътрешните ни органи и ставите, може да доведе до намаляване на еластичността, което може да повлияе на кръвообращението, подвижността и цялостния комфорт. И така, как можем да поправим това? Първо трябва да разберем как се изгражда колагенът в тялото ни. Представете си клетките в тялото ни, които нанизват аминокиселинни вериги като малки маниста. Тези вериги се усукват и завъртат, за да създадат колагенови въжета. Тези въжета се събират, за да образуват микрофибрили, които накрая се сливат, за да създадат колагенови влакна. Именно тези колагенови влакна служат за скеле на нашите тела. Откъде идват тези незаменими аминокиселини? Храните, които консумирате. Аминокиселините се съдържат в богатите на протеини храни, включително пържоли, риба и дори в чаша мляко. Но извличането на тези аминокиселини е като търсене на злато. То изисква време, планиране, енергия и балансирано хранене. За изграждането на колаген от най-високо ниво, телата ни се нуждаят от постоянен и разнообразен източник на аминокиселини, които се усвояват лесно и са широко достъпни, така че да могат да се използват направо за работа. Изтощително, нали? За тези, които търсят по-кратък път, ще ви представя ProMarine Collagen Peptides от Coral Club, първокласната верига за доставка на аминокиселини, която подпомага ефективното производство и сглобяване на колаген. Позволете ми да ви го разясня още по-подробно. Макар че колагенът се предлага в различни форми от различни източници, най-важни са неговата безопасност и ефикасност. От всички възможни източници на колаген, ние избрахме морски колаген от кожата на дълбоководни риби. Бионаличността е определяща за ефективността. Ето защо сме осигурили високо бионалична форма на колаген чрез хидролиза, която го разгражда на по-малки, по-лесно усвоими пептиди. Колкото по-малки са пептидите, толкова по-бързо и лесно се усвояват и синтезират. На пазара се предлагат много видове колаген – таблетки, капсули, колаген на прах. За много хора обаче те не са удобни. Най-удобната за употреба форма на колаген е течната. Тя позволява прецизно дозиране, удобна е за консумация, тъй като се предлага в бутилка за една порция и не изисква добавяне на други течности. Всяка доза ProMarine Collagen Peptides съдържа 10 000 мг колаген, което е много повече от обичайното количество в продуктите от търговската мрежа. Но колагенът не е нещо самостоятелно. Той се нуждае от пътеводни звезди или поддържащи хранителни вещества, за да се постигне максимален ефект. По-конкретно, витамин С, витамин В6 и сяра, които играят важна роля в синтеза на колаген, и разбира се, биотин, друг важен витамин за здравето на кожата, косата и ногтите. Този продукт включва тези ключови компоненти, създавайки пълноценна колагенова оферта, която наистина подпомага синтеза на колаген. А стъклената бутилка, тя не е само за стил. Това е пазителят на колагена, който го предпазва от слънчевата светлина и го запазва силен без консерванти. И споменахме ли? Той е не само мощен, но и вкусен. Пикантна цитрусова наслада, която ще очаквате с нетърпение. Проучванията показват, че морският колаген увеличава хидратацията на кожата с 9%, намалява увисването на кожата с 20%, намалява неравностите по кожата с 13% и може да увеличи плътността на колагена в кожата с 10%. Само след 2 седмици може да забележите разлика.
но за най-добър резултат се препоръчва 4-седмичен режим. Защо да отлагате да изглеждате и да се чувствате млади? Опитайте колагеновите пептиди на Промарин. Открийте тайната на колагена и позволете на вътрешния си блясък да изгрее.